Аз много пуша тръва. Много съм пушен. Троп. Много съм друг. Ко правиш, бе? Добре е ти. Нищо, цигара пуша. Що? Еми, защото така. Днеска почивка. Ей, майнак. Какво правиш, бе? Нищо. Ко правиш, бе, младеж? Сядам. Що си такъв от Еми, така съм. автобуса, автогарата, къде отива? На спирката. Повтаряй, автобуса. На Автобуса, спирката. кажи. Автобуса, спирката. Автогарата. Сега Автогарата. повтаряй, сега казвай. Автобуса, Автобуса. автогарата. Автогарата. Къде? На спирката. Не, бе, повтори го, бе. Къде? На спирката. Кажи къде, бе. На спирката. Просто кажи, повтори думата къде, кажи. На спирката. Не дей казва на спирката, къде, кажи, бе. Долу. Кажи спирката, къде? Долу. Къде? Долу. Кажи къде, бе, къде, кажи. Чак надолу. Къде само кажи, бе, без да кажеш къде, бе. Кажи къде, бе. Долу. Къде? Долу. Къде? Повтори къде? Долу. Повтори къде, бе. Долу. Автобуса, автогарата, къде отива? Цялото повтори. Спирката. Автобуса, автогарата, къде отива? Спирката. Абе, повтори го, бе. Спирката. Ама ти знаеш ли какво е да повтаряш? Кажи мрежа, бе. Мережа. Кажи къде. Кажи къде. На спирката. Къде само кажи, бе. На спирката. Ти май не си добре. Къде си, бе, китаец? Не знам. И аз не знам. Кажи къде си, бе, Повтори, китаец. къде си, бе, китаец? Долу. И аз не знам. Какво правиш, бе, младеж? Само ще съм хода. Цареградско шосе. Да. Как? Само ще съм хода. Обичаш ли царевица? Да. Обичам сали с уше. Ко да кажа? Кажи прахосмокачка. Пръскувачка. Презерватив. Пръсъфит. Царевица. Сервиса. Цареградско шосе. Суше. Цаца. Саса. Много обичам По-облечена царевица. Попло обичам сервиса. топла млечна царевица. По-мъчен сервиса. Къде си, бе, Китая си? Кажи автобуса къде отива. Автобуса долу това. Какъв ти е процесора? Лада. Ти ко правиш, бе? Добре е ти. What is this? Лот, Лот. Знаеш какво слушай сега? Като ти кажа what's your name, ще кажеш I'm Bob Marley. Поп Марли. What's your name? Ослием. What's your name? What's your name? Росивре. А ти тъп ли си на тъп се правиш? Бе? Аз не мога да го... Сега кажи Боб Добре, Марли. сега, като ти кажа това нещо, дете не го разбираш, кажи I'm Bob Marley. Боб... What's your name? Бос... Аз не мога да го кажа. Просто кажи Боб Марли, като те питам. Чакай сега. What's your name? Аз не мога да го кажа. Боб Марли кажи, бе. Боб Марли. Чакай малко сега, бе. Като ти кажа тая думичка, ти ще кажеш Боб Марли. What's your name? Боб Марли. Вие какво правите, бе? Аз мъжнащав циганин. Ко? Мъжнащав циганин. Маняшки циганин, кажи, бе. Мъжнащ циганин. Маняшки циганин. Маняшки циганин. Мъжнащ циганин. Булбол. Автомобил. Автобус. Пежо. Пежо. Автобуса. Автобуса. Телевизор. Телевизор. Тръстика. Тръстика. Царевица. Старвиса. Масичка. Масичка. Братвичка. Братвичка. Стефан. Стефан. Какво правиш, бе, Стефане? Какво правиш, бе, Стефане? Камион. Камион. Тир. Трик. Цистерна. Цистерна. Я пак тир. Пактир. Тир. Тир. Само казва. Кажи боксова круша. Боша курса. Каква ти е видеокартата? Видео. Колко ти е хард диска? 20. Стига ли ти за порно? Да. Не е ли много малък? Не.
Не, вземи си поне 80. 70. Да, вземи си, купи си 80 хард диск. 80. Хард диск, кажи. Картис. Кажи, хард диска ми е 20 гигабайта. Колко? Кажи, хард диска ми е 20 гигабайта. Казвай си в глада. Кажи акумулатор. Алкубатор. Стартер, Стартер. динамо, Драмало. алтернатор, Алтронатор. съединител, Сантител. скоростна кутия, Сетър кутия. двигател. Двигател. Как? Двигател. Двигател, Двигател. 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 Дискова спирачка. Дуса спрачка. Лята джанта. Лата чанта. Обичам гол стройка.